Тялото й е като картина от тато си. Тя е елегантната щипка скандал, от който всеки има нужда. Плагера влиза в комплект с Веселин, по-известна като Тат Стоунър, но нейното име е Стефани. Как да се случи онлайн реалити без Тат Стоунър? Тя влиза в комплект с предния участник, който според мен се е вдъхновил за анцуга си от тялото на Стефани. Далай Лама! Далай Лама! Кукер сезона отвори. Здравей, как сме, Много сме добре. What's пичове и пички? Ти си като матрицата? Да. Ама защо я оприличават на Далай Лама? Може би защото, за да носи тя този кожух, някоя лама е дала козината си. Само че ламите, подобно на камилите, обича да плюят, а тя, няма значение. А пък тя самата се определя като кукер. Права е, няма зъл дух, който доброволно да остане да обитава този co-living space, след като са влезли вътре в него толкова инфлуенсъри.